Понеже вчера слънцето беше паднало много и вече беше станало тъмно, не успяхме да направим хубави снимки тук в студиото на Тахт. И сега се връщам отново. Ще ги направим втори път и надявам се този път всичко да е окей. С снимките станаха брутални, ще може да ги видите скоро в Instagram. Това място е уникално и наистина ви го препоръчвам, струва си. И какво да ви кажа още? Отиваме към църквата Свети Стефан или Желязната църква. Вече се уморих от забележителности, но най-после след това ще се отдадем на почивка и ще пушим наргиле. Ето вижте къде и съм аз. Пак някакъв пазар. Истанбул е пълен само с пазари и джамии. И лукум. Мили приятели, не всичко е лъскаво в Истанбул. Случайно попаднахме в някакво гето. Но въпреки всичко живота си тече с пълна сила. Сега ще покажа как се пресича в Истанбул. Няма светофари, няма пешеходни пътеки. Това е истинско предизвикателство. Добро утро! Днес е последният ни ден в Истанбул. Това зад мен е двореца Топкапы, или по-скоро стените му. А сега се отправяме натам да видим какво има вътре. Много е популярен от сериала Златния век.
тези големи съдове са правили лукум. Намирам се в двора на двореца Топкапа. Много е интересно. Тук поне дават да се гума и никой не прави проблеми, както в Долмабахче. Струва си да посетите Топкапа. Също ви препоръчвам да посетите и харемската част. Там е живяло семейството на султана, неговата майка. Ще ви бъде интересно, особено на тези от вас, които са гледали сериала Златният век. Имайте предвид, че това е дворец, който е функционирал поне 4-5 века. И де-факто тук е била управлява на цялата Османска империя във времето, когато и България е била част от нея, така че смятам, че ще ви бъде интересно. В момента се намираме в тронната зала на султана. Ето това е неговия трон. Тук е приемал своите поданици на аудиенция. Целият е покрит с скъпоценни камъни и злато. Има някакво легло, ако случайно му се доспи. Много е красиво. Вижте целият таван. Само да ви покажа една от наблюдателните кули тук в двореца Топкапа. Само ще ви загадна за каква красота става въпрос. Вижте. Вижте тавана. Приключихме с Топкапа. Наистина е уникално това място. Впечатлен съм. Знам, че вчера ви казах, че Долмабахче се струва, но ако трябва да избирате между двете, то Топкапа е мястото. Задължително си купете и билет за харема, мястото, където са живели семейството на султана, неговата майка, дъщерите му. Градините са супер красиви, не ги изпускайте. Това е една от терасите тук в двореца. Ето виждате и Босфора зад мен. Не знам, извадихме супер голям късмет, че няма никакви туристи. Заради COVID, thank you. Това беше всичко от мен за днес от Топкапа. Това беше всичко от мен от Истанбул. Надявам се влога ми да ви е харесал и да ви е бил интересен. Абонирайте се за канала ми и очаквайте още нови видеа. А в описанието под клипа може да намерите линк към блога ми, където може да прочетете повече информация за местата, на които бях, както и линкове към социалните ми мрежи. До скоро!